Кирка! И Намерих здравейте кирка! всички ме гледате, аз съм Funny Game Virus и днес продължаваме следващия епизод на Unturned. Е така, кирка, тук има доста камък, но нямам кирка. Зеля, къде си човек? Чакай, ще я взема. Ти чакаш ме, Сещаш се там, където имаше един самолет? Не се сещам. Майко. Че, аз имам карта все пак. Добре, взех кирката, спокойно. Зеля, аз имам всичко за кола. Мога с колата да отида, чек. Значи... аз съм на другия край на мапа, буквално. Мяри, идвай тук, аз чакаш. Аз съм на другия край на... Ами аз... имам кола и бе, стои там. При ония селото има кола, ще я взема, ще я напълня с газ. Не! Ще загубя кирката! На колко си? На 60, чай си бия спринцовка. Защо? Добре, няма. За кого си я бишек? Не съм си я бил, бе. Виж радиуса ти, ако тя няма много, ако ти е 50, тогава си я би. Виждаш ли ти радиацията долу? На 22 съм, а радиацията ми е 32, бия си я. Да, и всеки момент, само... чакай. Бих се. Добре. Аз мога вече да крадам, братва. Аз пак умрях. Ето та! Ето. Ей, там е селото, не го ли виждаш? Кирката ти замена, нали? Да. И трябва да се върни да ти я вземем. Ти се върни ти. Да, на другия край се тя бе. Еми, отиваш, няма. Ай, там пълно е сезон, обаче. Има един сейф, там някакво... Сигурно е пълно с неща, но... Вътре в дупката е пълно и с зомбита, тъй че неща за рискомтратни патрони, оръжия. Аз имам оръжие, но нямам. Ела, добре, дай ми чанта вече. Еми, ела. Брата, намери, ако можеш. Аз съм до тебе, как ще намеря? Я знам, потърси някъде по пътя. Къде си? Ето ма. Ти имаш ли дрехи? Не. Сам панталонки. Само панталонките ми. Ей ти чанта. Яката каска. И да, яката каска имам. Една каска хвърлих там, малите. Добре, я ме дай каската, моля те. Я бягай им. Дай ми някаква каска. Нямам, хвърлих там през зомбите, защото бях пълен, но имам, мога да напълним кола да ходим. Добре, къде ги хвърли? Да оправим кола, кара жак имам. Добре, отиде. Бягай, няма хвърля през зомбите, аз ще се отдавя. В момента ще умра от... Скоро ще умра от жажда, човек. Ела, ти дам нещо за пиене. Имаш ли? Да. Кое имаш? Ябълко сок. О, добре. О, чай си го изпия. Знаете ти. Чай си го изпия. Да, ти си на... Аз съм на 92 жажда. Еклип. Майко... Чакай. Спадна ми с 10, добре. 82 пак, може. Спадна. Ами с 10 ми спадна ябълковия сок. Ма ти спадна? Да, ма ми спадна. Добре, да напълним колата и да ходим. Не, братва трябва ни. Трябва ни, братва. Я проверих, Минат... не съм гледал тук. Ето берис. Да ги изям ли? Не, имаш кирка, нямаш, да. Айде, да напълним. Те не са сочни, да ги знам. О, семена. Чакай, дай да ти дам някои неща, ако искаш. Направи ли нещо сам чест? Еми не, трябва ми братва, но нямам. Чай ще посъжа картофи. Тук ще се живеем, бе. Да, бе. Правиш, бе. Да не се шашкаш. Добре, чай да поправим. Колата не знам да я поправим, бе. Да. Взима и айтемите от земята, виж ги. Виж ги, тези. Да, взех. И не има и тук сколба. Сколб, един сколб съм оставил. Найф! Мачете! Честно ли? Никой беше видял, беше в къщата. Аз не съм влизал в къщата. Правиш, бе! Та хек. Кой направи на колата, бе? О, то ти я обръща, бе, давай. То я обръща, ама тя поне си гори. Искаш ли да вземем някой дет ни гори? Как ще вземем? Еми аз имам, мога да я напълня. То ти я като оправя, ако са скапани. Гей сега. Ще налием бензин. И виждаш ли има бензин? Да, 25. Нали още малко бензин. Това винаги ли е пълно? Да. Не, то винаги го напълваш от тук. Да хек. Още има 25. Да, знам, че е да го напълня. Напълни го до 100. Имам 50. Да, напълни го до 100. Да си, аз ще карам. Не, ти ще караш. Не, дай ми... искам да вземем някой по-хубава детни гори, защото та ще гръмне. Еми добре, ще караме тъс, ще оставим тъс. Добре, дай ми картата, аз да те навигирам. Не, че аз ще напълня тук бензина. Не, че. Напълно ли е? Не, 75. Добре, вече е пълно. Добре. Да, хай карай ти. Че аз да се наля. Само, че ми дай картата. За кой ти е, бе? Я бягам. Да те навигирам. Няма, аз мисля да отида. Чай, аз ще видя. Тук ще. Тук взех всичко, нали?
Ча, аз съм на 100 храна. Майко, аз ще умра от жажда тук. Ива, ето шоколад, ела. Не, бе, той не е за жажда, искам... Трябва да направим кофа за вода. Мачете. Ето още едно бачете. Добре, ети, виж, ети. Хвалям ти. Майко. Ети, хвалям ти картата. Хвалям ти някаква пушка. Хвалям ти... Чекай, ти хвалям аз. Фенерчето ще го запаеш ли? Аз имам фенерче. Хво, добре. Ваксина, и аз имам ваксина. Аз моите похъби. Аз не съм, защото не трябва. Радиацията трябва да... Сми си мачете. Да, ще го взем. Е готово. Добре, аз трябва да се самоубия, защото ще умрат жажда скоро. Не, взи. Пушката. Чай, гледай сега, гледай ще трикнеш тук как се прави. Не, аз като стана на малко жажда, тогава ще се самоубия това. И ще се върна пасата със същите айтеми. Гледай сега. Само не всичко смеете. И, чакайте. О, кетчманият видео. 2014. Да хек. Хора, тук съм. Човек, Пани. Аз мисля се самоубия, ще отида в синглплеера, ще се самоубия и... Аз да цъкам из двата бутона. То така, цъка само тебя. Yes. Скилс имам 21, може да бъде нещо. Аудо, уре. Аз се надявам като удрям тебе да получавам скилс. Не става му човек, съжалявам. Сървайвал се апгрейднах. Като удрям колата става ли нещо? Не знам. Не дей удрям. Хай. Точек, май на умиране ти се ресетват скиловете, скиваш ли? Да, знам. Фак, неща да умирам. Чек, да. Да, бързо, идвай. А я ще навигирам, чак, да си я купя карта. Да, на 99. Сега... Да, ще умра от жалко. Давай натам. Чакай. Дай надясно. Май на те. Да, най-близко чук. Дясно. 97, жажда съм. Тук търси вода, 98, фейк. Добре, патрони, взимай ги. Дабъл барел шотгън. Зомбита. О, дриха, взимай се. Взимай! Мерси. Ай, чао. Не, чай. Искаш ли ти ме дадеш панталон, тя се дам тиха? Знам, че не искам чао. А тя се самоубивам. Хек. Играта крашна. Както винаги. Още на фтерч. Добре. Ге сега. Та хек. И така, хора, мисля, че това беше края. О, бол! Компаунд бол, виж. О, газкан, още. И така, върнахме се. Давай, хайдър. О, кроубър! Кой те? А, почти така. Ай, дай, бързо. Коя кола? Тази. О, тази има 5 горил, може да я взим. Не, та се развалена. Не, бе, аз взим нашата бе! Добре, давай. Обрали всичко. Значи, както виждате, се пак се самоубих. Че взимам и бонус айтеми. Взех от арената. Арената всеки може да си взима айтемите. Давай, ридвай. И даже взех и братва и кирка. Той се взех играч нещата, нали? Надясно. Ай, давай, вече направо. Всеки наляво. Си взимаш айтемите от арената, нали? И там съм се складирал няколко. Ай, спри тука! Да напълня ли? Не, 95 има, не дей. Не, мога да напълня това. Спри, остая тука. От те, хек, къде кара, бе? Чай, дай бърна малко назад. Ай, дай, че сега ще не скачат зомбита. Кода да... О, дърво трябва да направя тука, да взима... А ти имаш ли? Дай ми кирката обаче. Добре, ти трябва да имаш, направим лагерен огън. Значи взех си от моите си инвентори, как виждате, а брадва имам. Ей, тя кирката. Взима я. Аре, че сега ще наскачат зомбета. Я скат теб. Аз тям да обера уния камъни там. Добре, гледай тока... да те убият. Аз може и бачете това си взимам. Майната му купая, взимам дърво. Ще взема малко дървото. Ей, тук отреща дървото, дейте има. Не, аз съм пълен човек. Човек. Да бе! Да не ми скочи зомби. Човек, ти си много странен, значи... Говоря, ти ми кажеш нещо и аз... Добре, зих. Ако имаш място...
Че аз съм пълен с дървета тук. Имам. Вей, човек, стана ми много тъмно тук. О, аз да слагам. О, майко, аз нали имам най-движен. А, чупи го. Вся. Аз нали имам най-движен, бе. Това. Имам най-движен, бе, аз. Добре, бе, стига си го повтарял това пак и ти. Аз даже с него ще купая да внимавам зомбита. Аз вече взех, ще се вършам, защото много тъмно стана при мен. Добре, вземи, 4 камък имаш ли? Поне 4, имам, да, мисля, че точно. Да направим лагерен огън. Вай, аз съм на жажда 50. Давай, после, то ти можеш да се самоубваш. Не, ама не дей, защото се вършиш, спри на мен, ще ме крашни играта. Много е сапано. Все още не дей да се. Няма. Аз гледай, виждам, тъмното е, стисва чула бах ти. Варева, върни за при мене, бързо, да направиш лагерен огън. Добре, чай, пръски он. Добре, аре. Не, имам 3 камък! Качвам, аре, връщай се. А, не, ето, не, върни се. Един урок и 3 стон. Добре, можеш ли да го направиш? О, да, дай камъка. Дай ги нещата. Чай, а виж, това го вземи. Това го вземи, дук те и после можеш да ми го дадеш. Виж, вземи го е тука. Ти го вземи. За ком е това? Ще направим с него май нещо, правеше за къщата. Виждаме и от ослък. Вземи го. Абе, стига си ме дал тъпи неща, бе, остай. Абе, вземи ги, аз искам да имам място, за да мога да пробвам да крафна. Майко, не ми се... Фак. Върнали съм ми с скиловете и пак трябва да събирам 50. Но поне да крафна, колко да крафна. Лагера на огън поне не ми трябва нищо. О, добре, камъните къде са? Е, аз ти ги дадах! Добре, аз пак трябва да събирам 50 лева, колко поне да крафна честове, за да... значи... Аз мисля, че май не снимам, да не снимам. Еми, тук като ще играте, не може да снимай. Та хек. Човек, какво да прави, моето момче? Какво да прави, бе? Абе, чакай малко пак и ти, бе. Ти, Тян, гей, забит сервера. Не ми е забил, ти си забил. Бил, ето. Ти си забил. Ти в момента можеш ли да мърдаш? Чакай, аз само да се цъкна това. Мит... Ааа! Кво? Аз съм на 80, защо? Идеята знам. Бях на 100, говно ми резлило. Трябва да почвам с ням. Три дена. Здравейте, ще не гледате, аз съм Хайдър, това сега ще бъдат на Майнк... в Майнкрафт и аз. Антърн. Той този нещо ли си, ма? Да. Да, три епизода вече. Мога си 5 минути. Да. Чай само да направим лагерния огън. Кво е това, бе? Добре, лагерния огън. Ти, аз не ми свърши мястото вече от тебе. Кво място ми? Имам още едно пространство. Ми, да, аз пък много пък имам. Добре, аре, наши лагерни огън, чакай къде го... Някак му... Ви! Аз къде го направих този лагерен огън, че? Къде го взех? Някъде съм сигурен, че го крахна. Аз съм на 70-60 жажда. Добре, си едно място не би, за да не губиш повече. Лагерен огън. Чакай, къде го слагам? Ай, тук го слагай на кръхта. Ай, тук пред къща. Хубай. Сега как си го запалим, умнико? За сейф. С умнико. Айде. Да направя ли още един така? Може. Колко имаш? Колко мое направиш? Не. Той взима по 4 камъка, че. Трябва ни още малко. Аз от направих рок с скалите ги направих на камъни. Пикекс, той е кирка, нали? Да. Взех я. Ти имаш кирка, нали? Да. Иге, кой яко е? Дима ми финиш, че то за тая работа, ама. Я задай само за малко набързо каската, искам да я пробвам. Не. Искам да само да я пробвам. Още не си готов. Ах! Трябва да направим тук бригада. Баригада. Крафтинг, аз ми човек... Бах ти за кого събирах 50 експириенс, накрая се самоубих. Трябва поне да ги събирам ся и, за да, и да крафна поне няколко честа, за да мога да... Ало. Да правя ли къща? Да.
Трябва да отворя вътрешното вик. Хек, човек. Кво? Ще ти лагна сървъра, бе. Защото аз винаги като излизам лагва. Окей, okay, значи... Сега къде беше... Фак, коста тук е? Ко да стане? Не, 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 аз ко напре. И той лагер е много вечер ли ще в горе? Май. Или май ще трябва да го поддържаме. Я знам. Да, ма не свети кой знае колко. Няма, не си нещо. Има ли по-големи апгрейд за камера? Аз да не ги... Майко, ти са на земята, аз очили къде са, бе? Удам пейт. Я ги вземи, вземи ги. То? Я вземи камък, че няма място. Какъв ти камък, бе? И аз нямам повече място заради тебе. Да, заради мене. Заради тебе, бе, кой? Слагам... Ай са, махам това. Пътици, махам. Бро, точ махам. НАТО, това махам. Ето, правим базичка. Ето, твоите двете ги метнах. Ред, това го махам. О, месо, имаш ли нещо да препечем? Я знам. Пръчка ще ми трябва, чакай. Цивилиан болец. Swift Magazine. Не, дабъл барел, не ми трябва втори. А, на мен ми... Аз имам два. Браво. Патрони имаш ли за него? Текви са. Не с големите. Swift? Да я ги знам. Някакви. Айде го това. Аз дихни въобще нещо. Дори не знам какво съм. Сега толкова много място ми се освободи от твоите буквици. Те не съм... Аре типа ми за кого хурля, бе? Човек ти честно ли? Тя искам да го взема. Какъв ред тип, бе? Дък тип, бе. Той е... Да, за кого ти е? Очек, ще разбереш. Аз не знам много дека. Дай само къска, искам ти я пробвам и ще я върна. Не. Само да я пробвам. Не. Повече приличам с нея на тролъджията и че съжалявам. А, откъде имам това костюмче? Кое бе? Имаш ли... О, да я го даве. Майната си. Добре, чакай сега. Как... Пръчки, пръчки, пръчки. Крафтинг. Да, да си дам аз ти да имаш... Аз съм пълен на макс. Добре, ще дай ми... Ти си дай гащите, аз ще дам луската. Нещо. Сори, пич, няма други оферти. Ми, аз не ще тъпитам оферти. Ясно, че къде ги крафтвите и стоят паци за земята, човек. Аз кога метна? Кросбоя, я? И кой... Той тук, той е с мерник. Той се стрели и работи, нали? Ами да, за коме е. Лък или... Пак е лагнало да знаеш сървъра. Ще ти ма скапа нет. Нещо, пак излязах. Какъв то слъг, бе? Кросбол, бе. Смерник. Имаш ли друг мерник? Не. Ми да, на земята имаш, ама ти го някъде го засра. Ей, тук е го мерника. Ей, тук мерник има. Значи, какво ще правим сега? Аз трябва да развивам... Да, изчезнаха... Тук, какво да ги правя тези работи? Искам той да взема. Значи, сега отварям вики страницата. Чек, за кога стига си лепва, бе? Не съм! Добре, аз съм така. Добре, значи, какво да правя? Де да те знам. Значи... Мале, аз съм на 77, Жорж. Добре, значи, давай тук... Къде беше? Борт. Крафтинг. Борт и слагам и най-рядкото нещо в играта. Помниш ли го? Кое? Що си направил въже? А, оня, джобния ли? Да. Ей, пръчките къде са? Не знам. Ето има едно легло тук, как да спим на него? Не, не можеш, не можеш. То трябва да е обикновено някакво засрано легло. Дък тейпа, че. Ама ако зако държа инжекцията, ще дивам по някой време се оплаша се бил. Добре. Пръчки. О! Не. Ко? Не. Брат. Брат, брат си ли нещо?
Брат. Хо? Ще трябва да ходя на капаните. Ти капани, бе. Ива Варна, няма ти ли капани, бе? Дед продава ти цаца, еми? Ка ти цаца, бе? Ми цаца, там риба. Ту, нали си морско момче и ти. Аз ям да ям риба, въпреки че не обичам. И като се прибираш, нямаме пак, ай. Ем, браво ти. Не, не дей да лефтваш, мой тумче. Що? Мой тумче, не дей. Хвай да напред там, който ще правиш и лефтвам. Че? Где сега, гледаш? Да. Останал се за къщата. Че? Че, че ме... А, ето я. Защо само една основа? Би, защото нямам повече дърво. Чупиш ли, бе? Да. Не, ще... Ай! Да, както виждате, и пак ми крашна играта.